Добър вечер. Добро денонощие на всички наши слушатели. Днес е петък. Рубриката е Живото слово. Гост, водещ, собственик на тая рубрика е пастор Веселин Дончев. Добър вечер на пастор Дончев. Добър вечер, беше петък, при нас вече е вечер. При нас все още е сутрин. Останали по цялото кълбо на земята. Пастор Дончев, много хубаво заглавие имаме за днеска. Да, Господ идва. Отново. Исус идва отново. Исус идва отново. Това е точно тази песен, която преди малко звуча по радио Светлина. Jesus Coming Again. Между другото, за тази песен аз имам един много хубав... Дали е хубав, не знам, но един много впечатляващ спомен. На 11 септември, когато падаха в Нью-Йорк небостъргачите, аз бях съвсем наблизо, може би съм го разказвала и друг път. Тогава се задавах много въпроси и нямах никакви отговори и нямах никаква връзка със света, телефоните бяха я спрели и така нататък, но тази песен, Jesus Coming Again, е песента, която звучеше почти през целия ден по едно религиозно християнско радио. В щатите има радио Family, което аз много уважавам. Винаги, когато чуя тази песен Jesus is coming again, Исус идва отново. Ми напомня един момент, в който аз наистина исках Исус да дойде много скоро и ми си вярвах, че това е времето, когато Исус идва. Но това беше преди почти 15 години. Какво се случи през тях? Какво стана? Ние все още чакаме Исус да дойде отново. Имаме ли добра новина? Имаме ли нещо, с което да зарадваме нашите слушатели, че времето е по-близко, отколкото преди 15 години? Разбира се, че имаме с какво да зарадваме нашите слушатели. Ние сме с 15 години по-близо до второто пришествие. Амин! Може би сме чакали много. На нас поне ни се струва така. Ако питаме ангелите след време, като бъдем в небето, дай Боже да бъдем там, ще бъдем там, амин. Ще бъдем. Да. Днес ни се струват много години, но някой ден ще питаме ангелите и те ще кажат, беше като 15 дена, просто вие живеете в друго измерение и за вас нещата се случват много по-бавно. Исус идва. Исус идва и може да ни се струва, че живота ни някак се е минал в едно очакване. Всъщност, стотици поколения, не знам как се изчисляват поколенията на тая земя. Някои казват на 25 години, други казват едно поколение 20 години. Истината е, че десетки, стотици поколения са дошли на този свят и са си отишли. От различни раси, от различни народи и през всички тези години след възнесението на Исус Христос, те са очаквали Исус да се завърне. Това, което обаче виждаме днес, е наистина един отговор, едно потвърждение на думите, които са записани в Откровение 22 глава, 20 стих, който казва онзи, който свидетелства това, ето и да скоро. Амин, дойди Господи Исусе. Отговаря Йоан. 102 година, доколкото не ме лъже паметта, 102 година е написано, 92 година. След Христа е написано това послание, наречено Откровение, Апокалипсис на Йоан. Последните думи на Библията са изключително изпълнени с надежда. Днес ние виждаме тази надежда да се случва пред нас. Целият християнски свят пламти, трепти, вдъхновен, въодушевен, но обединява се и се случват какви ли не хубави неща. Тази вечер ще хвърлим един поглед отново на няколко визуални обекта, за да не си говорим на празно. И след това отново ще се върнем към Божието Слово. Какво се случва около нас? Случват се наистина много странни неща. През седмицата някой пусна, преведено на български, някой си яви
пусна преведено на български едно кратко клипче, видеоклипче около 2 минути от новинарска емисия. Предполагам, че това е италианска новинарска емисия, в която се говореше точно за седмицата на обединението на християните, седмицата на молитва за обединение. Можем да започнем с тези малки фотоси, които сме приготвили за тази вечер. Първият от тях, това е началото на новините, в които точно журналистката говори за седмицата на молитвата за обединението на християните. Да, но на мен ще ми трябва малко време, за да мога да вкарам в кадър. Всъщност, гледайки този клип, аз останах с убеждението, че света наистина пламти в един положителен, насърчителен, стоплещ огън, който сякаш не събира след една дълга и студена нощ около себе си, за да ни направи да бъдем по-близо до Исус Христос. За съжаление, тези неща не се случват точно така. Някои изявления и някои процеси със сигурност втекат почти 100 години. Имам предвид относно екуменизма и обединението на християнския свят. Определено обаче днес, макар че сме чакали 15 години след падането на кулите, днес определено се случват събития, за които всички християни казват, че такова нещо никога не се е случвало. Както напоследък и аз самия твърдя, днес се изпълняват пророчества, които никога до сега не са се изпълнявали и няма как да кажем, ами това се е случвало и преди. Просто няма как да го кажем. Случва се нещо уникално. Ако трябва да го назовем с истинското му име, контрареформацията на иезуитите и папския престол днес е точно на една стъпка пред върха, който преследва наречен контрареформаторски план или реставрация. Папството и иезуитите днес, католическата църква, домогваща се до върховенството, до върховната власт над нашия свят, днес се намира точно една стъпка под върха на своите планове, под върха на реставрацията. Онова, с което аз лично се очудвам, е факта, че като че ли хората, които не ходят на църква, или по-скоро светските хора, говорят по-открито за тези неща, отколкото ние, вярващите, говорим за тези неща. Например, рядко се чуват колеги пастори от други църкви, имам предвид протестантски общества, които да говорят по този въпрос, и което не е много добре, защото ние трябва да предупредим нашите брати и сестри в Господа. И ние трябва да им кажем къде се намираме днес в историята. А истината е, че ние се намираме, ние, които вярваме в Исус Христос и сме протестанти, ние се намираме на една единствена стъпка под прага на второто пришествие. Докато някои преследват своите слава, власт и така нататък, имам предвид някои хора в католическата църква, други очакваме, надявам се протестантите и православните, очакваме Исус Христос да се завърне и не ни е много приятна идеята за обединението с католическата църква. Защото католическата църква е правила много неща. Имам предвид не като цяло католическия християнски свят, но общо взето ръководното тяло на католическата църква през вековете е правило много неща, които са били горчиви. Не само за протестантите, включително и за много католици. И днес ние наблюдаваме един процес, който е активиран. Той не е започнал сега, но този процес е активиран и върви, според мен и според някои други наблюдатели на всички тези събития, с много, с пълна пара или с много бързи обороти вече. Събитията се случват буквално всяка седмица, а може би и всеки ден, макар че те остават скрити за погледа на обикновения християнин. Виждаме ли вече първия файл?
Да, вчера в седмицата на молитвата, обединението на християните от севера до юга, цяла Италия всъщност е била така в един приповдигнат дух от север до юг. Не зная дали хората, които са подготвили текста на тази новина, са си давали сметка какво говорят, но наистина в пророчеството на Даниил 11 глава става въпрос за севера и юга, които се борят за последното, за тоталното господство над земната човешка раса. Ето го и втория файл, който мен лично много ме огорчи, защото на първа линия пише тук са също валдензи, баптисти, методисти, адвентисти, англикани, лютерани, изобщо целият протестантски свят. Там са и православните, арменците, коптите. Всички, които имат представителство в Италия, са били поканени една неделя да се присъединят към всеобщи богослужения в цяла Италия, в католическите, в големите католически катедрали, защото те са най-големите и могат да поберат най-много християни с добри икуменически намерения. На първа линия са ето тези. Можем да видим и следващата картинка, която обаче вече е предизвикателна. Казвам предизвикателна, защото това означава, казва журналистката, да отговори на предизвикателството на историята. Всъщност тя цитира един католически лидер, един католически водач, отговорен за обединението на протестантския, православния и католическия свят, отговорен за екуменическия процес в целия му ход, в всичките му детайли. Днес наистина историята на човечеството е предизвикана да преживее нещо, което, разбира се, то се е случвало два пъти. В предпотопния свят и малко след потопа, по време на Вавилонската кула, когато един Нимрод, за когото в нашите библии пише беше силен ловец пред Бога, а на еврейски пише всъщност, извинявайте, той пръв силен стана на земята, казват нашите библии, а на еврейски пише той беше силен ловец пред Бога. Силен ловец пред Бога. Но той не е ловял за Бога и не е ловял сърни и елени, както по-късно един от синовете на Исак, както по-късно Едом, брата на Яков, ще прави. Нимрод е ловял човешки души. По пътя на насилието, по пътя на лукавщината, по всички възможни пътища, които са му позволявали като взаимоотношения. Днес се намираме в едно точно такова предизвикателство, когато главата на Римокатолическата църква създава условия за разместване религиозните, културните, политическите и военните пластове в човешкия свят. Днес не сме наблюдатели просто на земетресения, защото 7-те континентални плочи на планетата ни се разместват. Разместват се континенталните плочи на нашите духовни и културни същности, братя и сестри. Сблъскват се култури и нации, които са живели стотици и хиляди километри разделени едни от други. Забележете преселението от арабския свят към Западна Европа. Дори от източна Европа към Америка. Целият свят мигрира. Целият свят мигрира, но се извършва и един миграционен процес, който много странно е духовен. Днес ние трябва да отговорим на предизвикателството на историята. Трябва ли? Не сме длъжни, но сме предизвикани да отговорим на това предизвикателство, да се обединим като християни, да забравим всички различия, да сложим пепел, кръст на всичко, което ни е разделяло, включително и на нашите доктрини, да ни кажем и на Библията дори, с една единствена цел, да бъдем едно. Как да се случи това? То се случва по много различни начини, но това, което е притеснително е, че по един изключително невинен начин, четвъртия видеофайл, ни показва коментара: икуменизма, практикуван с молитва, оформя хората с отворени сърца. Икуменизма, практикуван с молитва. Всъщност, тук става въпрос за онази седмица на молитва, екуменическа седмица на молитва, която всеки януари се случва. Която всеки януари от 6 до към
15-16 януари. Не зная дали би трябвало да спомена, че всъщност 6 януари не е случайна дата. Изобщо тази седмица на молитва, тя не е създадена сега. Тя е замислена, ако не ме лъже паметта, в началото на 20 век от един католически духовник. И тази седмица на молитвата днес изиграва много сериозна роля в финализирането на екуменическия процес, в финализирането на обединението на всички християнски общества. Икуменизмът, практикуван с молитва, оформя хората с отворени сърца. Формира. Чувате ли? Формира. Някой се опитва да ни формира. Духовно формиране, може би? Но истината е, че чрез тази невинна молитвена седмица католическата църква проникна във всички християнски, а може би православни общества. Нямам предвид само Българската православна църква и далеч на изток. Икуменизмът днес е въпрос на мода, която лидерите на християнските църкви не могат да подминат. Просто няма как да си затворят очите. Те ще се окажат демоде, те ще се окажат извън релсите на времето. Ето и следващата картина, следващия образен файл, който идва от един много любопитен поглед над нещата. Католическата църква във вид на кораб всред потопа, кораба на спасението, и някой отгоре хвърля пояс на друг, който долу има нужда от помощ. Този, който се дави в морето, всъщност се намира извън кораба на обединението. И отдолу има един коментар, който казва: не, християнско единство означава ти да се качиш на лодката. Просто приеми и се качи, защо трябва да умираш? Знаете ли, брати и сестри, наблюдавам тази весела картинка. Тя малко прилича на илюстрация от детски книжки за Библията. Тази весела картинка обаче носи едно много ужасяващо послание. Ако не се качиш на картинката, ако не се качиш на лодката, ще умреш. Това е посланието на първия, втория и третия звяр от книгата Откровение 13 глава. Ако не приемете нашата воля, ще бъдете убити. Ще бъдете избивани поголовно, масово. Днес всъщност всички антиглобалисти знаят, че човечеството трябва да бъде редуцирано, че ние трябва да бъдем избити, унищожени, защото пречим. Ние сме твърде много и консумираме храната, предназначена за световния елит, за онези, които са с власт, с възможности, които управляват днес света. Те нямат нужда от нас, обикновените хора, защото ние ядем хляба им, дишаме въздуха им, пием водата им, замърсяваме планетата им. Те искат да ни елиминират. Да, те го правиха по време на Втората световна война, много успешно с цяла Европа. Днес, когато изведнъж Европа има нужда от работна ръка, аз просто се чудя, защо беше нужна тази война, в която 80 милиона да измрат. Ако бяха оставени, те щяха да имат деца и Европа нямаше да има нужда от чужда работна ръка. Но това са плановете на големите хора днес. Те имат нужда да ни изтребят като животни, като добитъци на заколение. И днес те си търсят причини да го направят и те ще си намерят по пътя на религията. Това е най-удобният път, защото в крайна сметка тези, които искат да управляват света, ще се окажат с чисти ръце, а другите отдолу, които се борят за своето оцеляване ден за ден, те ще избиват враговете на управниците. Тази картинка говори точно това. Тя е едно послание абсолютно потвърждаващо Откровение 13 глава. Или влизаш в кораба на обединението, или ще бъдеш подложен на смърт. И така, ако влезем обаче в кораба на обединението, следващия файл, 6-ти файл, ни показва една много интересна концепция. Това, между другото, е това растение, крехко и малко зелено растение в една шепа пръст, е използвано като символ на молитвената седмица от 2015 година, като
водещ символ в западния християнски свят, на молитвената седмица от 2015 година. Лозунга на тази картинка е: ние всички ще бъдем променени. Вижте сега следващия файл, който е от 2016 година. 2016 година отново едно растение, но този път една огромна зелена нива с еднакво високи класове и някой стърчи там. Даже си е позволил да цъфне. Щастлив. Точно така. Лозунга отново е същия. Ние всички ще бъдем променени. Знаете ли какво ми показва тази картинка на мен? Че ако днес някой от нас стърчи над другите, свободен, щастлив, цъфнал е и е благодарен на Господ, трябва да бъде подрязан, за да бъде наравно с всички останали. Не може да бъдеш различен в този свят. Защото това е света на дявола. Странното е, че това са лозунги и символи, които християнските църкви в Западна Европа използват. Те всъщност ни казват, че вече ние ще бъдем променени, но как? Трябва да бъдем като в комунизма. Тухлички, еднакви, равни, еднакви по тежест, по големина, по цвят, всичко еднакво. Никой не трябва да е различен. Сега големия въпрос обаче е, когато станем еднакви, към какво ще се променим? Можем ли да видим следващия файл? Ние всъщност сме приготвени за едно бъдеще на богослужение, в което всички ще бъдем смесени. Fusion, така пише на този плакат. Това всъщност е плакат на Обединената методистка църква. Братя и сестри, аз обичам моите братя и сестри християни. Откровено казано, не мразя мюсюлманите, нито буддистите. Нямам такова убеждение от Библията, нито от Божия дух. Не мога да разбера тези антагонистични настройки днес, макар че и аз също се задавам много въпроси, но относно християнския свят, който се обединява, тук вече не мога да разбера защо трябва да се смесваме. Освен ако отговора не е в цветовете на този плакат. Ние трябва да се смесим. Нашето бъдеще е на смесено общо богослужение. Вгледайте се в цветовете. Това са 4 основни цвята, доколкото знам, в съвременното изкуство, в съвременното електронно художническо изкуство, дизайн. Жълто, синьо, червено, зелено. Мисля, че това бяха и цветовете на Microsoft. Можем да ги срещнем навсякъде. И сигурно някои от нас, като християни, вече знаем, че всъщност това са цветовете на New Age. Това е бъдещето на християнския, на глобалния религиозен свят. Всичките доктрини на мюсюлмани, християни, буддисти, на всички други трябва да бъдат изхвърлени на боклука и ние да се обединим. Внимание! Когато наблюдавате тази картинка, трябва да ви кажа, че тази картинка е отцветена. Богослужението на смесването ще бъде едно отцветено богослужение. Например, отцвети своя свят с естествено развитие на църквата. Отцвети! Смесете се! Отцветете се! Сега тук трябва да добавя още една много интересна подробност. Понятието отцветяване на български се превежда, всъщност той идва от една латинска дума, която е illuminate. Тази картинка, която наблюдавате, скъпи брати и сестри, е едно послание, което не знам дали Обединената методистка църква разбира какво говори с този плакат, но това е
молитвената седмица на Обединена методистка църква в Северна Каролина за 2016 година. За 2016 година. Аз миналия път говорих за някои символи и за някои неща, които се случват между нас, християните. Днес искам да ви кажа, че тези неща просто преливат от всякъде в християнския свят. Католицизъм, православие, протестантизъм, от всякъде. Насаждат ни се сатанински, окултни, езически практики, без ние да ги осъзнаваме. И при това смесване, моля да видим следващата картинка, резултатът ще бъде ето този. 7 души. Пребройте главите под амвона. Това е, тази картинка има за цел, този видео, този визуален обект има за цел да ни покаже още един път символите на трите огънати линии, които са вече и от различни цветове. Трите огънати линии са символ на блудницата в Библията. Това е езически символ, който отговаря на библейската блудница. Когато гледате тази картинка, трябва да ви кажа, че тя се среща все повече във всички протестантски общества. Това е езически символ. И той няма да подмини нито една от нашите църкви. Няма в предвид никоя конкретно. Просто всички ще бъдем доведени до това, всички заедно, всички християни да се молим. Но няма нищо лошо в това да се молим заедно с другите. Лошото е, че това е молитвена седмица, която ни води под крилото на Рим. Ето е следващата такава картинка. Взех я от 2015 година, защото в нея има нещо много интересно. Това е църквите на Северен Гилингъм. Предполагам, че това са църкви в Великобритания. Тези църкви са избрали много интересен символ на своята молитвена седмица за 2015 година. 4 ръце, подали се една към друга, 4 ръце. Сега вижте отдолу какво е интересно. Отгоре пише обединение основано на смирение. Обединение основано на смирение. Питам се, какво ли ще да бъде, ако беше писано обединение основано на правда? Защото това е единственото възможно, което можем да преживеем заедно с Исус Христос. Но днес трябва да се смирим и да забравим кои сме, за да станем едно с другите. Много странен начин това да се случва. Наблюдавам Европа, която се обединява, и всички европейски държави така са се смирили, че повече няма и на къде. Всички европейски държави са се задъхали буквално икономически, защото от това смирено обединение нещата стигнаха ужасяващи размери. По-долу обаче от картинката пише, че богослужението започва в 6 часа след обед и в скоби е сложено допълнителното обяснение чай и кафе от 5:30 след обед. Това е мода, братя и сестри. Целта на тези молитвени седмици не е сериозно богослужение и благословение от небето. Това е време за разтуха, за развлечение, за удоволствие. Това, че в църквите вече се поднасят кафе, чай, пасти, торти и така нататък, с цел хората да се чувстват по-добре, е последният писък на идолопоклонството в християнския свят. Последният писък, при който обекта на внимание съм аз, а не Бог. Онова, което искам да чуя, са думите на моя ближен с последните клюки или с последните новини от света. Но всичко това ни довежда до следващата реалност. И тя е в следващия аспект. Ето една църква, над нея пише седмица
на молитва за християнско единство. Вътре в църквата има един гълъб, предполагам, че е гълъб, но отгоре на църквата се случва нещо много странно. Ако ви е интересно, скъпи приятели, вгледайте се в тази картина, ще преброите, броих ги няколко пъти, дори и сега ги броя, 7 стърчащи, по-малки, извити църквички. Сега аз не можах да разбера цялата тази идея, дали тръгва отдолу нагоре или отгоре надолу. Ако тръгва отдолу нагоре, лошо. А ако отгоре надолу всички църкви да се обединяват в една, пак лошо. Ще попитате защо. Долу в основата има една църква. Горе има 7 други. Тази картина, съжалявам, че ще трябва да покажа следващата, абсолютно кореспондира с следващата картина, която е взета от далечния изток. Това е една картина, една снимка на Буда, който се моли съзерцателно. Седнал е в обятията на една змия и над него има 7 глави. Една змия с 7 глави. Точно както предната картинка. Една църква с 7 по-малки над нея. 7 глави. Една змия с 7 глави. Нека да видим още една подобна картина на Буда. Следващата. Която всъщност вече е обект на поклонение в буддийския свят. Братя и сестри, не знам дали ви е минавало през главата, но всъщност обединението, което се е завихрило, не е просто обединение на християните, то е обединение на всички религии. Ето пред вас е образа на Буда, който размишлява, погледа му е много смирен, той е застанал в поза на, Буда, на лотос и се моли, размишлява. Не си е затворил очите, защото това е съзерцателна молитва. Над него има 7 глави на една змия. Сами разбирате, че ние всички ще бъдем променени, ние ще бъдем смесени и ще бъдем доведени до поклонението на какво? До поклонение на един звяр. Нека да видим 15 файл. Това е една цветна снимка на главата на католическата, 15 файл, на главата на католическата църква. Това е много специална снимка, защото тя е направена в присъствието на папа Франциск и от двете му страни са хората, които са участвали активно, 2 души, които са участвали активно в провеждането на Обединената молитвена седмица за 2015 година. Двете колони с хора насядали на столовете зад папата са представители на всички църкви, които са се включили в 2015 година молитвената седмица месец януари, молитвената 10-дневка. Нека да видим следващия файл обаче. Следващия файл, 16 файл, вече е от 2016 година. Предната картинка на папата с всички около него беше по време на заключителна молитва. Папата сам е поставил финала на тази молитвена седмица през 2015 година. Сега пред вас също виждате, то всъщност е и написано, това е финална снимка на 2016 година молитвената седмица, януарската молитвена седмица. Само че тук папата някак си се е дистанцирал от всички останали църковни глави. Нека да видим още една снимка, следващата 17-та. Да, папата отново се моли. Сега вече неговото положение е много специално. Той чете едно послание към всички църкви, понеже папата няма пред себе си амвон, на него му го държат. Но това е заключителната фаза. Това е финала на молитвената 10-дневка за 2016 година. Ето я и последната
последната снимка от тази заключителна седмица 2016 година. Братя и сестри, не знам дали забелязвате, но обстановката около папата е изключително тържествена. До него има кардинали. 18, да. До него има кардинали с морави пояси. С морави пояси. И отстрани има войник, който е въоръжен с копие. Гледам и си задавам въпроса. Защо е нужно една молитвена седмица на обединение, на смирение да завършва по толкова тържествен и толкова респектиращ останалите християни начин? С присъстващ войник, с официални лица, с охрана. Там в дъното се вижда охраната, с присъстващи кардинали. Не беше ли това една молитвена седмица на смирение и обединение? И защо папата не е с хората около себе си, е далеч там отпред, сам на своя папски престол? Защото Ватикана изобщо няма намерение да се обединява с нас. Тя има намерение да ни покорява, да ни завоюва, да ни поробва. Защото 19 файл, всъщност, той отново е взет от тези плакати, свързани с молитвената, с януарската молитвена десетдневка. На него е изписано чисто ново нещо. Когато благодарение на плановете на Рим, чрез подмолни молитвени седмици или други неща, ние бъдем поканени да участваме в обединени християнски събития, може да кажем, че няма нищо притеснително, но всъщност някои биха казали, всъщност казаха ми, честно казано казаха ми веднъж, какво лошо има в това? Това е само една инициатива. По тази логика бих казал, какво лошо има в неделята? Католическата църква просто е въвела една инициатива и 2000 години върви в страни от Божието Слово, съблюдавайки неделята, а не библейската събота. По тази логика трябва да запитам, какво лошо има в йезуитизма и в мъченията, които са били осъществявани в продължение на тъмните векове на цяла Европа. Европа все още не е забравила тези неща. Какво лошо има в инквизицията? Това е само една инициатива. Вървейки по тази логика, аз стигам до идеята, какво лошо има в това да се покланяме на плодове и зеленчуци, да слагаме плодове и зеленчуци на олтаря на Каин. Това е само една инициатива. Но не мога да се спра с въпросите. И ако продължа така, може и да се стигне в крайна сметка до дървото с змията, която ни подава ябълката. Истина ли каза Бог? Истина ли каза Бог? Познаваме ли пророчествата? Ама то е само една инициатива? Да, разбира се. Дявола просто е като една инициатива, подведе Адам и Ева и те бяха изгонени от райската градина. Всичко това чисто ново, всъщност, нека да видим следващия файл, номер 20, ни отвежда до плаката за молитвената седмица за 2016 година. Да, съзнателно е обърнат обратно. Да, това е плакат, на който може би повечето от нас не забелязаха, но когато го обърнете обратно, съвсем ясно се виждат очертанията на главата и гърба на един бик. Това всъщност е един изключително красив, стилизиран плакат. Това е съвременно изкуство. Абстрактно, носещо едно ясно, категорично послание. Питате се какво искам да ви кажа. Вижте в следващия видеофайл, там отново имаме един бик.
Просто за сравнение, защото когато днес ние се смесваме с всички останали общества, не само с християнските, но с всички останали религиозни общества, братя и сестри, човечеството винаги се е кланяло само на един Бог. И това е Бога на Слънцето. Златното теле в пустинята на прехода по времето на Моисей. Златното теле на древния Египет. Златното теле е всъщност образ на изключително много езически общества, образ символизиращ Бога Слънце. Събудете се, станете. Ето го и следващия файл. Ние не само сме въвеждани малко по малко към старите езически обреди и обичаи, ние сме насърчавани да участваме в окултни поведенчески моменти. Седмица на молитва и пост. 3 до 10 януари, това вече нямам спомен на коя църква принадлежи този плакат, 2016 година. Пламъчета от свещи. Стана модерно богослуженията в протестантските църкви, особено по-тържествените богослужения, да се провеждат на тъмно на свещи. Защо? Обикновено на тъмно се провеждат езически окултни практики. На свещи. Обикновено когато се викат духове, демони, хората провеждат своите ритуали на тъмно. Вижте и следващия файл. Това също е това е снимка също от една църква, този път католическа. И пред вас са католическия вид свещи. Те са различни от православните, защото те носят едно послание. Те са кръгли, малки и кръгли, и по средата гори огънче. Защото тези свещи, които все по-често навлизат в протестантския християнски свят, са символ на Бога Слънце. Тук не се шегувам. И те са, забележете, посланието на тази свещ. Хората, които се занимават отдавна с Библията и се занимават с всички символики в религиозния свят, много добре знаят, че тези свещи са кръгли като Слънцето и пламъчето в средата не е нещо случайно. Ние напоследък сме приканвани да се молим в кръг, в окръжност, не просто в кръг. Не става въпрос за символичното използване на думата кръг, като семейен кръг или като приятелски кръг. Не. Ние сме приканвани да се молим под формата на окръжност и да се държим за ръце. Защото, нека да видим следващия файл. Това е документална снимка. От един обряд, който буквално е извършван. Забележете, това е ритуал, масонска практика. На този ритуал една група хора са наредени в окръжност и техният господар стои в средата. Миналия път си говорихме за култа към Йони и за древноиндийския лингам. В тази снимка ще видите окръжността като символ на Йони и в средата един човек стърчи, една личност стърчи, точно както в двора на Ватиканската църква Свети Петър, в двора на Ватикана стърчи един голям обелиск, който е символ на фалуса, лингама. Не случайно всички окултни ритуали, в които се принасят и жертви, животински и човешки, се провеждат под формата на окръжност, в която е вписана една петолъчка
и в тази окръжност се поставя в центъра се поставя жертвеното животно и ако пък се жертва човек, той трябва да бъде пожертван в средата. Не зная дали имаме представа откъде идва всичко това. Всъщност, това е една от най-старите езически практики. Когато говоря за йони и за лингама, това е пренесено в Европа и, уважаеми братя и сестри, скъпи приятели на Божието Слово и на библейската истина, в цяла древна Гърция всички амфитеатри не са имали за цел, повтарям, не са имали за цел никога да бъдат използвани като театрални сцени. Те се превръщат в такива чак след окупацията от римските войски и покоряването от страна на Римската империя. Но във всичките години, в които гърците сами са управлявали живота си, така наречените гръцки амфитеатри всъщност са представлявали богослужебни жертвени обекти. На практика има само един запазен истински храмов амфитеатрален обект в Гърция, който е бил затрупан от земетресение и понеже римляните сметнали, че не им се занимава с това да го изчистват и изравят от камъните и пръста, само той е останал запазен. Всички ние знаем какво представлява амфитеатъра, гръцкия амфитеатър. Онова, което не знаем обаче, масово не знаем, е, че от едната страна е имало публика, от другата страна е имало сцена, на която е стоял хор. Този хор е бил, самата сцена е била в абсолютно точна окръжност. Хора е бил изнесен в полукръгла издигната платформа извън окръжността, а в центъра на окръжността е имало един голям, масивен, монолитен кръгъл камък. Издялан кръгъл камък. На този камък са принасяли своите жертви древните гърци. Отгоре върху камъка е трябвало да изтече кръвта на жертвата. Вие се сещате, миналия път ви показах онази схема за слънцето и за кръвта, която пада и слънцето и кръвта се срещат. В тези древно гръцки амфитеатрални жертвени култни центрове, хората, които са пеели в момента, в който жертвата е била разкъсвана или разсичана, за да изтече кръвта й. И това не е било вид изкуство, това е било религиозен, окултен, религиозен езически ритуал. Нека да видим следващия файл, за да видим още малко нататък. Да, тук имаме един текст. На този текст е записано следното. Молитвени кръгове, малки групи. Вещерство в харизматичните движения. Много успешни опити за превземане на библейски църкви са започнали с разделянето на събранието, в кавички, на малки групи или на молитвени кръгове. Това унищожава единството на колективното събрание. Между другото, този текст е писан от католик, който вероятно е много наясно какво пише, но е интересно как този човек, като християнин и католик, говори за колективното събрание, за единството на тялото. Представете ли си, братя и сестри, ако аз съм вашия пастир и кажа, дясната ръка и лявата ръка правите молитвена група и се отделите, на вас не ви трябва главата, краката също заедно, белия дроб и сърцето отделно. Апостол Павел говори за тези неща и той казва, че църквата не може да функционира правилно, ако е разделена. Но нека да прочета много интересен материал. Това унищожава единството на колективното събрание и прави членовете отговорни пред лидерите на групите. Значи групичките трябва да имат водачи.
Много скоро след това най-популярните, но вероятно най-слабо образовани в библейско отношение харизматични лидери завземат контрола и тяхното основаващо на Библията лидерство отстъпва пред забавата и игрите в името на публичното поклонение. Прочетох ви нещо много страшно. Ние всички ще се променим. Ние трябва да се смесим. При нас трябва да дойде телето, неделята. Ние трябва да приемем кръговете, слънцето. Но ние незабелязано започваме. Моля ви се, това може да го наричате просто инициатива, но определено това е една икуменическа, езическа инициатива, която има за цел да разбие църквите ви, братя и сестри, от всички християнски общества. Събудете се. Събудете се. Специални богослужения само на свещи. Полумрак едвам се вижда. Не е важно да виждаш, важно е да чуваш. Защото всичко това са детайли от древни окултни езически практики. Сега това, което ви чета, всъщност е почти финала на нещата. Как да бъде разбита една църква? Като я разделиш на групи, и аз като пастор, ако съм ваш пастор и я разделя, ако съм икуменически настроен, а пък вие сте библейски християни и правите само което Исус ви е казал да правите, аз ви разделям на групи и започвам от група на група да ви посещавам. И в тази група ще кажа нещо интересно, в другата група ще кажа нещо интересно, което не е задължително да е библейско. Например, докато вие дискутирате, ще ви поставя за задача да изследваме Голгота и смъртта на Исус Христос и аз ще дойда при вас, тайничко във вашата група и ще ви кажа, знаете ли, че Исус не е умрял с втората смърт? Никъде не е писано за това. Много лесно е да покориш една църква, когато я разделиш на групички. Защото ако аз говоря небиблейски неща от амвона, цялата църква ще реагира. Но когато ви ги говоря на групички, може да има малко смут, но все пак църквата не се съпротивлява. Тя се поддава. Нека да видим обаче и следващия файл. Тук нещата стават сериозни. Това, което ще ви прочета, е писано от католик-харизматик. Духовете вливат енергията на съжалението чрез чувство за любов, радост, мир, състрадание и нужда да бъдеш държан отговорен чрез малките групи. Сигурният начин да промениш позициите на една група така, че да последват твоите разбирания, е да разстроиш равновесието в групата, т.е. да ги изведеш от зоната им на удобство. Накарайте църквата да се чувства неудобно. Стресирайте я, създавайте и трудности. Правете ремонт във вашата църква в продължение на 3, 4, 5 години. Църквата започва да се чувства стресирана и тя става податлива на внушения, които нямат нищо общо с Библията. Изведете един нормален човек от зоната му на удобство, той става не само раздразнителен, но и уязвим за нови идеи. Вие може да му внушавате малко по малко, той не е стабилен. Той не е основан на Библията. Хората се чувстват притеснени, когато по време на традиционните църковни служби бъдат разделени на малки групи поради изричните цели, дефинирани в острието като бръснач методи на църковния растеж. Пак стана въпрос за църковен растеж. И малки групи, и анализи, и лидери. Все странни неща, странни изрази, които допреди 20 години ги нямаше в християнството на България. Казвам ги, защото през тези неща Западна Европа мина малко преди нас. Все странни неща, които след време, скъпи братя и сестри, ще установим, че всичко това са били детайли, които са разкъсвали нашите църкви, прогонвали са нежните и деликатните по сърце и душа християни, а пък другите, които са се вкопчвали в идеята за спасението, просто са се променили без да усетят. Да,
страшно много искрени християни, борбени християни днес се промениха не по посока на Христос и на Библията, а по посока на някакви странни поведенчески модели, които не само че нямат нищо общо с Библията и с Бога и с спасението, разбира се, но и промениха душите на тези хора. Всички, които приеха да участват в тези не до край разбрани, не до край изследвани и анализирани практики, започнаха да се променят. И тук пише: духовете имат грижа това да се случи. Да се чувствате добре, спокойни, изпълнени с радост, мир, любов към братята и сестрите. Тези практики са подобни на молитвените кръгове и молитвените партньори. Някога това бяха новите методи, на които се наслаждавахме, толерирахме, а след това опровергахме при настъпването на новата епоха. Затова, когато ни запитат за молитвените кръгове, ние поглеждаме с широко отворени очи, тъй като тези групи могат да извършат някакво добро, но също така могат да нанесат и огромни вреди. Ще си позволим най-Тарковски да ни каже какво мисли по въпроса и какви са опасностите. Това е един от първите католици, разработвали такива схеми, в които са били включени много групи, много от тези групи с основен фокус върху Promise Keepers. Това е специална такава програма. Важно е да разберем, че груповата молитва, пак подчертавам, това е писано от католик. Католическата църква мина през този експеримент и се отказа от него. Обратно на примера и заповедта на Исус Христос, груповата молитва е мощен начин за установяване на групово съзнание, което е много важно в неопаганизма, неоезичеството. Спирам до тук. Питайте се какво ви говоря тази вечер. Братя и сестри, Исус Христос, нашия Господ, идва много скоро. Християнството се обединява. Християнството е на път да преживее нещо, което не иска да види с очите си. Нека видим следващия файл. Да? Време за жътва. Времето е жътва. Повечето от нас не осъзнават, че днес ние се намираме в жетвено време. Но когато говоря за жетвено време, нямам в предвид, че плановете на католическата църква преживяват своя апогей, че така наречената контрареформация или казано с другата дума реставрация е вече на своя финал. Не само католическата църква днес жъне плодовете на една 500 години работа, бавно и внимателно планирана, търпеливо прокарвана, докато се стигне до днес. Не само католическата църква жъне своите резултати. Исус Христос също жъне. Но ще прочетем още нещо в следващия 28 файл. Тук е записано, това е публично, публикувано е в интернет, аз го намерих в интернет, съвсем, как да кажа, случайно може би, няма случайни неща, но това е, това, което се казва, е писано от един доктор по богословие, доктор Бърт Бич. Освен вече извършената работа относно кръщение, причастие и служене, това е едно движение, което е по-известно на Запад като баптизъм, евхаристия и министри. БЕМ. Може би някои от нас са виждали на своите библейски уроци заглавията, как има 3 големи букви БЕМ. Баптизъм, евхаристия, причастие. Освен вече извършената работа относно баптизъм, кръщение, причастие и служение, църквите трябва да адресират подновяването на проповядване, възстановяването на значението на неделята и търсенето на общото празнуване на Велик ден като икуменически теологични въпроси. Последното, не неделята, а
възстановяването на празнуването на общ Велик ден е особено спешно, тъй като споразумение за общата дата на Велик ден, дори временно споразумение, очаква по-нататъчното икуменическо развитие. Братя и сестри, току-що ви чета, то е на вашите екрани, чета ви едно изявление на един доктор по богословие, който е адвентист от седмия ден. Забележете, това е човек саботянин. Той казва, че процесите по екуменизма толкова са напреднали, че ние трябва да ускорим приемането на неделята, но неделята не е важна, казва той. По-важно е да въведем общ Велик ден и общо празнуване на Великденска Пасха като икуменически символ. Знаете ли какво ви казах току-що? Ватикана не иска просто да се обедини с нас. Ватикана не иска просто да ни подчини и покори. Ватикана иска да ни пороби, тя иска да й се покланяме. И не специално на Ватикана, а на папата. Процесът по реставрацията няма да бъде завършен, докато не бъде въведена една всеобща за всички религии Пасха, на която папата в Рим ще връчва причастие по телевизията и всички свещеници по цял свят в същото време ще дават причастие на своите миряни. Мислите ли, че говоря с трезвен акъл? Може да си помислите, че тук горе нещо се е разбичкало? Не дейте, защото Евхаристията, т.е. католическото причастие, е валидно, внимание, само когато свещеника, който слага хляба на вашия език, произнесе името на сегашния, на настоящия папа. Иначе Евхаристията не е истинска. Причастието не е действително. Разбирате ли какво ви казвам? Ватикана не ни води към обединяване. Тя ни води към едно смесване, за да можем да бъдем изведени от равновесие в духовен план. В духовен план изведени от равновесие. Вътре, душевно, умствено, всичко да се обърква до такава степен, че вече да изгубим представа кое е вярно и кое не е. Кое е истина и кое е лъжа. В крайна сметка, последната цел, великата цел на Ватикана е всички по цял свят да приемат причастие в името на папата, който седи на престола в Рим в момента. Ако не ми вярвате, влезте в интернет и потърсете, има календар с общи великденски дати за всички християни до 2300 година. Публикувани са. Публикувани са. Целта на Ватикана е всички да приемат таинството Евхаристия. Знаете ли какво означава това? На езика на древния еврейски пророк Еремия, това е тайната на беззаконието. Това е онази мерзост, която запустява. Още един файл. Последен. Монсеньор Джон Радано от известно време, Монсеньор Джон Радано говори, от известно време теолозите на Римокатолическата църква проявяват интерес към провеждане на разговори с адвентистите от седмия ден относно адвентните вярвания. Господ Исус Христос наистина идва, католиците ще стават адвентисти. След внимателно обмислене и мотивирани от възможността да представим нашите вярвания на водещи католически теолози, поканата беше приета доктор Бърт Бич и доктор Джон Грац от Департамента по обществени въпроси и религиозна свобода към Генералната конференция на адвентистите и доктор Анхел Мануел Родригес на Научно-изследователски институт по библейски изследвания се срещнаха в Рим на 5 и 6 май 2000 година с епископ, по-късно стана кардинал, Валтер Каспар, много известно име, и други представители от Ватикана. Разговорът беше много неформален. Приятелски разговор.
сърдечен и докосна различни теми, включително организационната структура на Адвентна църква. Ние представихме на кратко обобщение на нашите доктрини, основани на 27 основни учения, без да се анализира всяка една от тях. Католиците поставиха специален акцент върху кръщението и второто пришествие на Христос и посочиха, че по време на литургия ежедневно се говори за второто пришествие. Те показаха особен интерес в глобалния характер на нашата църква. Спирам до тук. Чета го и си казвам, със сигурност Господ Исус Христос ще дойде в моя живот, в нашия живот, брати и сестри. Когато всички църкви се обединяват, баптисти, методисти, петдесятници, конгрешани, адвентисти, и вече светските хора по новините говорят за това, а ние, християните, мълчим, защото не знаем какво да кажем, защото ние всички много добре знаем, че това няма да свърши добре, защото и пророчеството го казва. Аз искам да кажа, това не е нищо друго, освен още един неоспорим белег за това, че Господ Исус Христос идва. Ако обаче ме питате, защо ви говорих всичко това тази вечер, защото искам да ви прочета един текст от Свещеното писание, който се намира в Откровение 17 глава. Откровение 17 глава, 7 стих. И рече ми ангелът, защо се почуди? Аз ще ти кажа тайната на жената и на звяра, който я носи и който има 7 глави и 10 рога. Спомните ли си църквата с 7 църквички отгоре и змията с 7 глави? Ела, казва той, ще ти покажа жената и звяра, който има 7 глави. Звяра, който си видял, беше, но го няма, обаче скоро ще излезе от бездната и ще отиде в погибел. И земните жители, всеки, чието име не е записано в книгата на живота от създанието на света, ще се зачудят, когато видят, че звяра беше и го няма, но пак ще дойде. Ето разумното значение на това. 7 глави са 7 хълма, на които седи жената. Те са и 7 царе, от които 5 паднаха и единия сега е, а другия още не е дошъл. И когато дойде, трябва само малко да постои. И звяра, който беше и го няма, той е 8-я цар, който е от 7 и отива в погибел. Спирам до тук. Много от нас днес чоплят този текст и казват, 5 папи от 1929 година, когато Рим отново стана независима държава в Европа, умряха. 6-я е жив, обаче 7-я сега Франциск е на власт. Това е то. Братя и сестри, в този текст само един детайл показва католическата църква и специално Ватикана. И това е 8-я цар. И това е 8-я цар. Останалите 7 се казва, че 5 паднаха. Това означава, че те са паднали в греха и не могат да станат. Така са паднали, че както израза падна Вавилон, както казваме паднала жена или пропаднал човек. Паднаха невъзвратимо в греха. Те паднаха и потънаха в безумието на блудницата Вавилон. 5 са живи, но са паднали и въпреки, че са християни, те не могат да се върнат при Бога. Те вече не служат на Исус Христос. Те са паднали, откъснали са се от Бога. Те са паднали като паднали ангел Люцифер, като падналите му демони на земята. Ето това се случва днес пред очите ни. И ако някой ви каже, че Исус Христос ще дойде след 100, след 500 години, може и да е пастор, не му вярвайте. Има опасност да се случи следващите 5 месеца или 5 години. Исус Христос идва. Пророчествата днес се изпълняват пред очите ни.
А ние се притесняваме да говорим за това, каква е истината. Братя и сестри, има опасност, докато се притесняваме да говорим, докато се страхуваме да говорим, Исус Христос също да не изповяда нашите имена в небето. Ето и да скоро, каза той на Йоан. Йоан отговори: амин, дойди Господи Исусе. Но днес твърде малко християни чакаме Исус Христос с онази ревност, с която преди 2000 години Йоан каза: амин, дойди. Скъпи братя и сестри в Господа Христа, моля се Господ да събуди сърцата ни, за да си купим масло за светилниците преди да е станало твърде късно. Защото ние вече с вас сме в последната нощ. Ние сме в нощта. Залеза отдавна е минал. Ние сме в нощта. И броени секунди ни делят от срещата с Господ Христос. Бог да ни благослови, да се събудим, да стоиме далече от всички тези ритуали и практики, независимо дали са провеждани в църкви или извън църкви. Да стоиме далече извън тези общи, обединяващи, добронамерени молитвени седмици и какви ли там още инициативи. Господ да ни пази от всичко това, защото ние сме променени и всичко вече е различно. Няма връщане назад. Наскоро един възрастен човек ми каза: искам си църквата такава, каквато беше преди 25 години. И аз така снисходително се усмихвам в сърцето си и си казвам: няма как да стане. Няма връщане назад. Днес църквата попадна в ръцете на нечестиви хора, които с устните си говорят за мир, а в сърцето си изригват война. Днес християнството, чистото християнство се проповядва все по-малко от амвоните и все по-често от устните на най-обикновените християни в нашите църкви. Господ да ни благослови. Този дух на чистота и искреност да се върне вътре в нас. Църквите ни няма да се върнат обратно. Нито времето ще се върне, нито духа. Само едно е важно за нас обаче. Да върнем душите си и сърцата си в ръцете на Господ Исус Христос. Нашите, на нашите домове. Да изпълним поръчката на третия Илия. Другото е Божия работа. Бог да ни благослови да осмислим това и да станем част от това. Амин. Продължаваме с въпроси и отговори. Напред. Първото, което пристигна, е от Благодат 16. Тя ни пише: днес, 22 април, 200 милиона души от 141 страни празнуват Международния ден на Земята. Някои общности дори празнуват Седмица на Земята, фокусирана върху проблемите на околната среда, съпътствана от някои практически съвети, като: посадете дърво, не оставайте водата да тече докато си миете зъбите, изключвайте нощем компютрите си и други. Инициативата е на папа Франческо. Цитат: вярващи и невярващи, всички се нуждаем от обръщане, което да ни обедини. Нуждаем се да се освободим от консумизма, за да се грижим за нашият общ дом. Край на цитата. Феноменално изпълнение на пророчествата от Библията. Това беше. Да. Аз имам предложение. ЦРУ, ФБР и МОСАД да се изключат компютрите. Сега сериозно. Ние трябва да се събудим наистина, защото този вид пропагандиране на поклонение пред майката Земя в името на природата, но това е един древно езическо вярване, че природата е жива, че майката Земя е жива. Не помня как се казваше този тип религия, в която се вярва, че божеството е навсякъде в растенията, в цветята, в тревичките, моля? Пантология ли беше или нещо подобно? Окей, добър, както и да е.
Да, аз не се сещам. Пантеизъм. Пантеизъм, да, пантеизъм. И има малко Бог и в мене. И това беше модерно преди 20 години в България. Не знам, папата имам чувство, че малко назад във времето останал. Повече усилия ще му коста, ама както и да е. Това е древно езичество, пантеизма. И това е едно от най-заразителните в момента движения, в които всеки си чувства, носи божеството в себе си, ако се напъни, може да стане Бог. Има такива книги даже написани по въпроса, психология и така нататък. Когато слушате тези неща, брати и сестри, вие слушате как ви се проповядва съвременно езичество днес, и то от хора, които твърдят, че са християнски духовници. Четете Библия. Четете Библия, да го кажа по друг начин. Трябва да четем Библия, за да стоим близо до Христос, да се скрием в Христос, да пуснем Исус Христос да живее в нас и да скъсаме с всичкото в този свят. Защото този свят под маската на добронамереност ще ни сложи, това е една стара българска дума, ще ни сложи прангите и ще ни превърне докато се усетим, ще ни превърне в свои роби с вечно измерение, за винаги. Благодаря. Следващото изказване. Пастор Дончев, вярвам на това, което говорихте за символите, защото виждам изпълнението му и в моята църква, за голямо съжаление. И ако Ватикана тича да изпълнява пророчества, то моята църква е хипнотизирана от доктрини и ослепява за истината. Още едно изказване. В смисъл е хипнотизирано от доктрини. Ние си забравихме доктрините. Ние протестантите днес си забравихме доктрините. Това е ужасно, трябва да ви кажа. Ужасно. Протестантски пастори от всички църкви говорят само за любов. Да не кажа, че и православни свещеници вече чувам със същата... то звучи като пиянска песен. Все за едно и също говорят за любов. Аз, честно казано, слушам напоследък и си казвам, ако всички, които говореха за любов, пееха за любов, проповядваха любов и играеха любов във филмите, наистина я живееха тая любов, която я говорят, проповядват и пеят, разворите на земята сигурно щяха да намалят с 50%. А пък тя реалността е ужасяваща. Все повече беззаконието ни завладява и любовта на мнозинството охладнява. Mm-hmm. Добре, благодаря. Сега е време да отворим една нова рубрика. Развален телефон. Кой какво каза и кой какво чу. Въпрос. Тази вечер пастор Дончев каза, че Христос не е умрял с втората смърт. Не чух началото на темата. Може ли да дадете повече информация по този въпрос? Пастор Дончев, повторете какво казахте. И какво сте искали да кажете? Казах, че ми е много лесно да седна в една групичка в църквата, вместо да го кажа от амвона и да кажа, вие знаете ли, че Христос не е умрял с втората смърт? Разбирате ли, когато искате да подведете църквата си, ако аз съм един икуменически настроен пастор и искам моята библейски основана църква да я подведа и да я отдалеча от Бога и от Библията и да я заведа в икуменизма, много лесно мога да го направя, като е разделена групички, като и причиня духовен дискомфорт, социален дискомфорт и всеки възможен вид дискомфорт, и като е разделена групички, мога лесно да прокарам всичко, като вървя от групичка на групичка и говоря каквото аз си преценя. Това, което е важно за нас е, като обикновени хора, дали четем Библията и дали вярваме само на Библията. Сола скриптура, това бяха думите на първите протестанти. Така, и за всички, които не разбраха, пастор Дончев поддържа ли теорията, че Христос не е умрял с втората смърт? Абсолютно не. Нищо подобно.
Няма как Исус Христос да бъде мой спасител и изкупител, ако Той не е умрял за мен с втората смърт. Ако Той не е умрял с нея, това означава, че аз трябва да заплатя с тази смърт, защото моя спасител няма как... Той не е заплатил, Той не може да ме вземе в небето. Аз трябва да умра. Но аз вярвам, че Исус е умрял с втората смърт. Да. Добре, продължаваме напред по същия въпрос, още допълнителен въпрос. Има ли вече такова учение? Имате ли информация за такова учение? Дали съществува? Проповядва се. Вижте, това е само един от всичките компоненти, които подкрепят духа и концепцията, религиозната концепция на Антихриста. Ако Исус Христос не е умрял с втората смърт, тогава това означава, че вие наистина се нуждаете от един земен посредник. Но аз съм протестант и Библията казва, че Исус е умрял с втората смърт, следователно на мен не ми е потребен посредник като папата. Не ми е нужен някой, който да се застъпва за мен, защото моят застъпник вече е факт. Но днес има много... Ако си отворим ушите като протестанти, ще открием страшно много такива на пръв поглед замаяни, объркани идеи, които обаче в основата си подкрепят доктрината за върховенството на папизма. Но ние рядко се замислям за тези неща, протестантите, за съжаление. А това е най-страшното. На нас все по-често вече открито или прикрито ни се поднася информация, която не е библейска и после ни убеждават с разни философски увъртания и как да кажа, и софизми, мисля, че е думата. Опитват се да ни докарат до... Ако сме стъпили на скалата, Христос се опитва да ни заведат от другата страна на реката, от другата страна на Червено море, като ни обясняват разни небивалици, защото ако вярвате в Библията и в Бога, ако четете Библията и се молите на Бога, а не на някой земен човек, вие няма как да бъдете изгубен. Вие трябва да бъдете спасен. А дявола няма намерение вие да бъдете спасен. Той има планове за вас. Той има планове да ви даде целия свят, само ако му се поклоните. Целия свят. Пари, жени, власт, богатство, всичко. Съответно на жените ще даде мъже. Но това е... Даже ще прости предварително. Следващия въпрос от рубриката Развален телефон. Пастор Дончев проповядва ли напускане на църквата? Ако някой е слушал какво говоря, трябва да знае, че в Библията няма друга църква. Църквите се приключиха. Били са 7 и ако някой реши да напуска днес църквата, той няма къде да отиде. Така че няма откъде да се измисли нова църква, в която като напуснете тая да отидете в следващата. Това чувам го напоследък много пъти. Брати и сестри, Бог не е предвидил, не е планирал следваща църква. Ако си мислите да напускате, имайте в предвид, че ще стъпите на хлъзгава територия, която не е скалата Христос. Ако си мислите по тези въпроси, не е здравословно, защото не е библейско. Ако ви интересува каква е Божията воля, трябва да я чуете лично от Бога. Но ние с вас имаме да живеем до второто пришествие в църквите, в които Бог ни е призовал. С едно малко изключение, с едно единствено малко изключение, и то се състои в това. Ако чуете Божия глас, ако Бог ви запечата със своя печат и чуете Неговия глас, тогава Той ще ви води напред. А ако не чуете Божия глас, ваш дълг пред Бога е да стоите там, където ви е завел Бог. Добре, благодаря.
времето ни напредва. Още един въпрос. Трябва ли да плащаме десятък в църквата? Десятъка не се плаща. На кого го плащате? Добре, може би не е формулиран правилно въпрос. Трябва ли да се отделя десятък? Десятъка е въпрос на лична съвест. Както и всичко останало, което като християни вярваме. Библията ни дава много съвети. Всички библейски съвети са... апостол Павел казва, че всяко Божие слово е опитано. И апостолът твърди, че всяко Божие слово е за добро, за благословение. Не само 10 заповеди, но всичко това, което е част от нашата християнска вяра. Десятъка е част от всички онези въпроси, които ние сме приели. Аз също съм приел. Приели сме с вяра в Бога, вършим го с вяра и надежда в Бога и предполагам, че до второто пришествие ще бъде така. Разбира се, ако настъпят, те ще настъпят много трудни времена, в които няма да има средства, няма да има много неща, тогава Бог вече ще вижда нещата. Но до този момент, в който ние имаме някакви финансови възможности, нашата вяра и нашия дълг е да бъдем верни на Божието Слово. То казва всичко това, което минава под жезла ти, всяко десето агне, всеки десети шиник жито и всичко това е мое, казва Господ. То е свято. То не е наша собственост. Разбирате ли? То е Божия собственост. Ние нямаме право да мислим за десятъка като за наш, дали да го отделяме. Той в момента, в който Бог ни благослови с някакви възможности и средства, една десета е негова. Сега ние, ако решим да ги откраднем от него, тогава нещата не са добре. Нали? Пророк Малахия казва, ще крадете ли Бога? Можем да крадем Бога, разбира се. И то не само в десятъците. Например, наскоро си говорих с един млад човек, който ми каза, ама аз ще ям, ще пия, ще изневерявам, ще правя каквото си искам. Живота си е мой, тялото си е мое. Нито живота е наш, нито тялото е наше, нито хляба, който Бог ни дава всеки ден е наш. Библията ни съветва да бъдем милостиви от хляба, който Бог ни дава. Не само да отделяме десятъка, но ако е възможно да отделяме и да помагаме на хората, които са бедстващи около нас. Така че десятъци дарения, те са Божия собственост. И когато човешкото сърце е богато, то отделя богато. Когато е бедно, разбира се, днес, за съжаление, живота на някои хора стана много труден и много хора, много християни днес са поставени пред дилемата да си отделят десятъка за Бога и даренията за църквата или да си купят лекарства и хляб, за да могат да оцелеят през месеца. Страшно много хора вече са така. И тук вече е въпрос на лична съвест и лични взаимоотношения с Бога. Това е нещо интимно. Но това е библейски принцип. Никога не съм казвал, че десятъка е... Аз си решавам какво да правя с него. Това е нещо, което поставям го пред Бога и той трябва да го оползотвори. Вие давате ли десятък? Да, аз си отделям десятка, да. Добре. Така пише в Библията. Значи в Библията схемата, която Бог нарежда, е всички... още в Древния Израел казва, всички от народа да дават десятък на левитите да отделят десятък на свещениците на първосвещеника. Той остава сам накрая, първосвещеника, но той също отделя десятък. В Библията няма човек, Бог не е предвидил човек, който да не отделя десятък. Защото десятъка е средството, лекарството, с което Бог лекува болните ни егоистични души. И ни учени да се приближаваме при Бога по този начин. Няма как да бъдем учени да се приближаваме при Бога по този начин. Няма как. Не говоря за това дали крадем Бог, или просто душата се закоравява, когато ние не сме готови да бъдем Бога. Добре, стават още няколко минути. Следващия въпрос. Поддържате ли тезата, че в предпотопния свят има самолети, хеликоптери? Има. Вижте, изключително много документи. Да, добре. Има изключително много документални в които аз споделям, заради което много хора са изгубили правата си, професори и преподаватели.
свят. Но ако влезете в интернет, просто ще откриете както снимков материал, така и видеоматериал за това, че в египетските религиозни храмове има чертежи, които до началото на 20 век имам предвид, които след експедицията на иероглифи. И започват текстовете, които са на храмовете, защото в пирамидите няма нито иероглифи в пирамидите. Когато започват храмовете на пирамидите на фараоните, нещата те падат на една достатъчно голяма скала, която такива други очертания в буквите на Древен Египет. Настъпи Втората световна, когато в основните разпорки изведнъж рисувани странни, които не са иероглифи, на летящи. Има един хеликоптер, има един танк и има единица. Сега, те се виждат се. Казвам, че човек не познава друго обяснение на тези обекти. Изключително много приличат на съвременна техника. Разбира се, предпотопният свят е бил много по-напред технологично, така че това го вярвам аз лично. Споделям го, защото предпотопният свят в Библията не ни е открит. Но днес, ако следим съвременната археология, ние ще установим, че ние не сме еволюирали, ние сме деградирали след потопа. Това е истината. Добре, в подкрепа на това, през седмицата ми изпратиха много интересен материал от учебника по египтология, където има снимки на тези предмети, за които говори пастор Дончев. Учебника е издаден 1985 година от Наука и изкуство. Автор е, не мога да ви кажа, мисля, че беше някакво немско име. Така, който и проявява интерес, може да попрочете в учебниците по египтология за това, което говори пастор Дончев. За всички, които обичат да четат и да губят време във Фейсбука, искам да ви предложа малко една идея, малко да помислите дали не искате да печелите всяка седмица по $20. Няма вързалка, няма да ви искаме кредитни карти, просто ви подсказвам идея как може да заработите по $20 всяка седмица. За съжаление обаче тези $20, които заработите, единственият начин да ги използвате е да ги дарите на Радио Светлина. Какво има в предвид? Говоря ви усмихнато, но е съвсем сериозно предложението ми. Всяка седмица ние публикуваме програмата на Радио Светлина. Какво се случва? Когато вие видите и ако вие харесате тази публикация, тази програма, която пускаме, доказано е по статистически данни, че всеки ползвател на Фейсбук има около 80 приятели. Има някой повече, има някой по-малко. И какво се случва? Как може да заработим и тези $20? Ако вие харесате нашата публикация, примерно програмата на Радио Светлина за следващият петък, с вашето кликане 80 човека ще видят. Тези 80 човека, ако кликнат на тях, ще имаме още ни 80 човека или се получава 80 по 80, това са 6400. Ако всеки един от тях кликне по още веднъж, се получава 12800. Обикновено
необикновено, много така, почти редовно, ние плащаме рекламите си във Facebook и ние плащаме ини пари, за да достигнем от порядъка на 15 до 25 хиляди човека. Ако вие го правите това, ние ще си спестим тези пари. Тези пари ще бъдат насочени към по-добра техника. Така че ако искате да се занимавате с Facebook и вместо да четете неща, които няма да ви извисят духовно, може да заработите ини пари, които за нас те ще бъдат голяма полза и ще можем да се усъвършенстваме техниката. Така че следващият петък или в през седмицата, когато видите наша публикация с програмата за следващият петък, не забравяйте да кликнете. Два клика, клик и това ви носи едни средства, които ние ще ги ползваме за по-добра техника. Много е просто. Всяка седмица, когато видите нашата програма, просто не забравяйте да я харесате. Така ще направите вашите приятели, така ще направите техните приятели и това ще ни спести на нас пари. До тук време е да приключваме. Пастор Дончев, молитва. Татко наш, който си небесата, благодарим ти, че живеем в края на човешката история и че можем да видим всичко това, което сърцата и душите ни са копняли. Най-вече е да видим как твоето идване и всичките му белези днес са пред нашите сърца. Стоят отворени и чакат решението ни. Моля те, благослови ни, за да изберем да застанем на твоя страна. Да се дистанцираме от всичкото зло и от всичките измами, с които в този свят дявола ни лъже. Господи, Сатана е влязъл дори в твоята църква днес. Навсякъде между всички християни той проповядва своите заблуди и лъжи. 2000 години от всички векове хората са ти чакали. Днес пред нас стои шанса да те видим очи с очи. Моля те, благослови ни, като ни дадеш бистър, ясен и решителен ум, да се дистанцираме от всички заблуди, измами и лъжи и да поставим нозете и сърцата си на скалата на Спасителя Христа. Слава да бъде на името ти от сега и до века. Амин. Божиите благословения да бъдат със всички.